Така, така. Поставете отгоре. Сега ще говоря да сверите ръката е така, заедно с другата се отпрегнете още така. Така, взимаме асол пика, вашата карта. И я слагаме ето така. Ако обичате, затворете с ръка, точно така. Сега, искам да ви покажа нещо много интересно. Взимаме девятка пика, виждате ли? Девятка пика, завъртаме и... А при тебе какво става? А, къде? Бързена и лопка в тази ръцете. Лопка, струйки и такова машина. Сега на забавен кадър ще ви се познавам. На забавен кадър? Успех! Да го разберем, а? Да. Мистерия. Да, благодаря. Е, браво. Аз се благодаря. Надявам.